Добър ден! Здравейте, брати и сестри! Здравейте, българи! Здравейте, миролюбиви хора, които обичате да има винаги правда, да няма лъжи, да няма измами. Искам да ви прочита от Всеобщата декларация за правата на човека, която е приета и провъзгласена с резолюция 217 А111 на Общо събрание на ООН на 10 декември 1948 година, днешния ден. Значи, само накратко ще ви зачита член 18. Всеки човек има право на свободата на мисълта, свободата на религията и така нататък, но това е член 18. Прочетете и разберете какво искам да кажа, защото от уличната инициатива ми нарушават правата на човека, а тя вече е прета хартата за правата на човека. И не само това, има киберпрестъпление срещу мен, влизат в телефона ми, има киберпрестъпност. И се обръщам най-вече към президента на България, към българската полиция и нека да спрат те от уличната инициатива да ми нарушават правата, нямат право да ме снимат, да ме филмират без мое разрешение. Това аз го казах, най-отчаяният човек на земята Илиян Петров Недев от град Русе, България. Следят ме и на той отгоре искат да ме убият, а полицията не направи нищо. Като бях в София преди няколко месеца, подадах жалба в ГДБОП за борба срещу тероризма. Това е казал го. Всичко най-добро, Бог да ви благослови, приятен и щастлив ден. Спазвайте Всеобщата декларация за правата на човека, не ми ги нарушавайте, не влизайте в телефона, не ме следете какво искам, какво чета в интернет, нищо терористично не чета, само хубави неща, кой е световен ден днеска на еди какво си. Занимавам се с музика, защото бях дисководещ, качвам разни хубави клипове от целия свят. Спрете да ми тормозите и нека българската полиция да ми помогне. Бог да благослови България, Бог да благослови правителството на България и Бог да благослови всички брати и сестри и полицията да ми помогне най-сетне. Бъдете благословени, всичко добро. Това е, казал го.